Как от празна кутия направихме този невероятен букет? Изгледайте цялото видео, защото резултатът наистина си заслужава. Всичко започна с една празна кутия във формата на сърце, флористична гъба и идея, която постепенно започна да оживява. Първо подготвихме основата, за да може всяко цвете да бъде поставено внимателно и на точното място. След това започнахме да изграждаме букета едно цвете след друго. Всяка роза, всяка маргаритка и всеки малък детайл бяха подредени с много внимание, за да се получи нежен и балансиран завършен вид. Малко по малко празната кутия започна да се превръща в истински букет. Добавяхме обем, цветове и финални флорални акценти, които направиха композицията още по-красива. Точно това прави ръчната изработка толкова специална. Времето, търпението и вниманието към всеки детайл. И ето го крайният резултат. Един изцяло ръчно изработен букет, създаден с много старание и любов. Напишете в коментарите дали и вие бихте се зарадвали на такъв подарък.